Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Спирам се сега на една група по-скоро технически въпроси, които изпрати от Здравко Здравков, който се интересува от това какъв е вискозитета на маслата в Формула 1, дали се сменят за всяко състезание, ползват ли се филтри, какъв е живота на накладките. Аз мисля, че за маслата сме говорили, но все пак ще отбележа, че маслата са, разбира се, изключително специални, че за всяко трасе се използват различни масла, чрез маслата се проверява състоянието на двигателя. Аз няма да забравя едно мое посещение на Нюрбургринг, където бях поканен от Shell да разгледам и тяхната лаборатория, която се намира на пистата. Показаха ми маслата от скоростните кутии от двигателите на Шумахер, на Рубенс Барикело. Те бяха изследвани изключително подробно, спектрално, за да се установи дали всичко в двигателите, в скоростните кутии е както трябва. Сменя се често пъти маслото в хода на самия състезателен уикенд. Що се отнася до самите масла, естествено те са изключително висококачествени и са различни на различните писти, като са от 10W60 до 0W30. Има 0W50, примерно използват Мобил. Много е специфична тази материя, като особено знаете в последно време какви сериозни коментари предизвиква евентуалното участие на маслото, на частици от маслото в горивните процеси в двигателя на Мерцедес. Сега вече има малко повече информация, че вероятно това масло достига до горивната камера през газовете, които те или иначе са в обмен вътре в двигателя. Много, много дълга тема е, с много елементи. Трябва да отбележим това, че маслата се разработват конкретно за всеки един от двигателите, от производителите. Има много пряка връзка между производител на масла и изобщо на всевъзможни петролни продукти и екип от Формула 1. Знаете връзката между Shell и Ferrari. Мобил и Макларен много години работиха заедно. Сега Мобил работи с Renault, което е много интересно при Red Bull. В същото време Castrol работи с Renault, така както беше в славните години на моторите на сър Франко Уилямс. Castrol с Renault работят в самия отбор на Renault. Така че има много възможности за избор на тези продукти в конкретно състезание. Що се отнася до накладките, там няма сериозни ограничения в броя, в използването им, с изключение на това да няма никаква намеса на електрониката при процесите на спиране. Също така има ограничение в самите дискове, примерно те трябва да са с дебелина максимум 32 мм, 278 мм е диаметъра им. Също така трябва да се използват максимум 6 бутълца на спирачните апарати. Може да има само по един спирачен апарат на колело, по един диск на колело. Такива са ограниченията. А иначе самите накладки, самите дискове могат да се сменят, даже не само конкретните елементи в автомобила, но и производителите. Ако помните в Русия, например, как екипа на Haas започна работа с Carbon Industry, след това преминаха на Brembo в хода на самия уикенд. В петък работих с едните, в събота с другите. Там има доста по-сериозна свобода. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.